Здравейте, приятели! Радвам се, че сте с мен, Лейди Ширли. Коя съм аз ли? Породата ми е панел бретон. Селектирана за лов на птици, аз си падам предимно по приключенията и пътешествията. Ето защо от малка съм с паспорт. Като бонус ме изготвиха и родословие. От него зная, кои са моите родители, дядовци и баби. За всички мои постижения заслуга има и приемното ми семейство, което много обичам. Това е филмът на моя живот. Това е сериалът за един епанел бретон. Емоционална съм и направо луда по косите на нашите приятелки. Състрадателна съм, ако някой боледува. И съм голяма кифла, особено сутрин в ръцете на мама. Като съвестна домакиня, винаги оправям леглата. Ненадминат дегустатор съм. Падам си по кучешката бира и по безалкохолните коктейли. Помагам вкъщи. Охранявам и градината. Много вкусни тикви сме отгледали. Непрекъснато съм търсена и за пастир на добитъка. Все още обаче не съм решила кой е любимият ми годишен сезон. Във всеки годишен сезон има по нещо, което ми харесва. Добра актриса съм и патентовах собствено шоу. Шоуто на Ширли. А пък спортът е здраве. Затова го обожавам. Социална съм и имам много приятели сред кучетата. И аналитична съм, и затова харесвам интелигентните занимания. Не си представям живота без морски приключения.
осъществявам мечтите си с пътешествие до далечни и екзотични страни. Генетично кипя от ловна страст. И винаги има какво ново да науча за лова. Котките са моята голяма слабост. Риболовът пък е новото ми призвание. За разнообразие върша и всякакви щуротии. Пакостите обаче са ми в кръвта. Но пък мога умело да влизам и под кожата и да обичам предано и безрезервно. За съжаление обаче, животът е пълен и с инциденти. И никой не е застрахован от происшествия, дори и аз. Убедена съм, че хобито е нещо много интересно и полезно. Както впрочем и колекционерството. И за къде е без модата една истинска леди като мен? Не може и без груминг. Приятели, не пропускайте сериала из живота на Лейди Шърли. Филмът на моя живот. Часът и мястото за срещите ни ще ви станат известни.